Ако си уморен, без енергия и нищо не се променя, проблемът не си ти. Често ми пишат: правя позитивни афирмации, опитвам се да бъда позитивен, правя различни практики и пак нищо не се променя. Умът не спира, отношенията са хаос, финансите не достигат, здравето е разклатено, няма енергия, няма желание, няма развитие. Балансираният живот не се постига само чрез позитивни афирмации. Да, те помагат, но само тогава, когато пренаредим пластовете в подсъзнанието и върнем старите модели там, откъдето са взети. От лоялност към рода, семейството и системата. Ти не си мързелив, не си неспособен, не ти липсва енергия. Ти просто искаш да принадлежиш. И си лоялен, дори за сметка на собствения ти живот. Това, което ти липсва, е да живееш твоя живот с твоите правила и твоята истина. Затова работя в процес. Не магия, не бързи обещания, а пренареждане, разбиране и осъзнаване. Навици, вярвания, отношения, трансформация, стъпка по стъпка. Това не е за всеки, но ако си готов за истински процес, а не за празни думи, напиши готов в коментар и аз ще ти обясня лично как работи констелационния метод. Или там, откъдето са взети. От лоялност към рода, семейството и системата. Ти не си мързелив, не си неспособен, не ти липсва енергия. Ти просто искаш да принадлежиш. И си лоялен, дори за сметка на собствения ти живот. Това, което ти липсва, е да живееш твоя живот с твоите правила и твоята истина. Затова работя в процес. Не магия, не бързи обещания, а пренареждане, разбиране и осъзнаване. Навици, вярвания, отношения, трансформация, стъпка по стъпка. Това не е за всеки, но ако си готов за истински процес, а не за празни думи, напиши готов в коментар и аз ще ти обясня лично как работи констелационния метод.